О, ти викаш така се едно си гур, бе! Я, бе! Какво сакаш, бе? Що викаш се едно си див, бе? А дай ми някой лев, че си излазвам. Мале, шапоги с тебе! Шапоги с тебе! Ми къде ще излажеш, бе? Виж, че си с пижамата. А дай ми парите, я ще се преоблеча. Абе, ти, я гледах, що си миничек направо, не знам. Коги поращна, бе? На, те! Я къде да ида с това? Ма връй, къде щеш, бе? Какво сакаш, бе? Малко са 50 евро ли, бе? Я ще ода на барче, дай ми още 100. Моля! Я на твоите години съм удил да барче с по 2 лева, бе. На 10 години ще ми оди 150 евро той. И аз съм удил с 2 лева, чуеш ли? Чуя, и вие докъде си стигнал? До подкривате круш. Дай ми още 100 евро. Мале, ма си остат като майката и си същия, мале! Я ще ода на буркания, да знаеш. Ма къде си тръгнал там, ще се сипат от бой, бе? Ще ме съсипат, то така се бие